на България и други европейски страни. За мен е огромен чест, че съм поканен тук като лектор. Откровено казано, не знам с какво мога да помогна толкова много, но ще се опитам да ви отговоря на повечето въпроси и да ви блокирам. Наскоро. Наскоро гледах, всъщност последните няколко дни дали един дебат за конкуренцията между България. И видях, че вие се справите прекрасно. Всъщност само 0,3% от възпитаниците на Американския университет не успяват. Право не знам какво мога да направя повече за вас, повярвайте ми. Това е статистическа грешка просто. Ами така. Аз съм на 43 години, хубаво да се представя, може би. Мъж не съм, имам 30. Тоест, жена съм, извинявайте. Имам 3 деца. Партньор съм с моя брат. По-голям брат имам. Основен акционер, мажоритарен акционер в Crystal Oil и в Монбат. Двете топ компании в нашата холдингова структура. Завършил съм юридическия факултет в София, в университета. Специалност право, разбира се. Без да успея да си дам държавната практика, тъй като бяхме да има съм нас вече. Почнал съм бизнес 92-та година, всъщност сериозно бизнес почвах на 92-та година, 93-та се дават на Crystal и общо взето за 19 години компанията постигна доста сериозни успехи. Ние вече продаваме и сме представени в повече от 27 държави, от Централна Азия до Западна Европа. Партнираме се с гиганти като Chevron, като Ergon, с най-големите финансови институции, разбира се, топ банките в Европа и в света. Монбат е една от лидинг компаниите на борсата в България, както знаете, колкото скромно да е тази борса, все пак това е добър критерий. Постоянен носител за корпоративно управление и отворено отношение с инвеститорите, нещо, което не се среща особено често в България. Достигнахме, т.е. преминахме продажба от 1,5 милиард миналата година. Това са ни хубави неща. За съжаление, миналата година беше много така тежка за Crystal като бизнес и ние преживяхме, може би, най-тежката си година. Надявам се, 2012 да е доста по-добра, като гледам справката за януари и февруари, това наистина ще бъде така. Компанията, изобщо холдинговата структура, включва 11 залога, 4 терминала и така около представители на 20 националности, които работят за нас, над 1000 служители имаме. Така че сме видели най-различни неща, посетили сме в различни части на света. Искам да ви кажа, че аз съм особено горд за това, че всъщност ние сме българска компания и че с всяка изминала година нашия имидж на международните пазари нараства, че все повече компании приемат много сериозно и това е нещо, което действително е доста мотивиращо и доста сериозно. Ами, аз не искам да ви отличавам с безсмислени, както казвам, съвети и така нататък. По-скоро бих предпочел да се проведем един хубав диалог, да чуя какво е вълнува. Предполагам, че повечето от вас са отворили нашите сайтове, разгледали се всичко това, няма нужда да ви обяснявам какво, как, къде и така нататък. От
принцип събутата и неделята не са ми силни. Значи явното му метаболизма ми спада, за да изключително отварям седмица и малко съм разсеян, ще се опитам да бъда безкрайно фокусиран и отговоря на всички ваши въпроси. Благодаря ви. Извинете. Въпросът е за това, което се сложили като служител и предприемач. Какво е вашето мнение и дали всеки може да бъде служител и всеки може да бъде предприемач? Или е за всеки? Благодаря, много хубав въпрос. Всъщност, горе-долу около 3 седмици се чудих каква тема да зададем и на каква тема да разговаряме, тъй като разбрах, че повечето от вас ще се информират тази година. Повечето от вас разбрах, че имат бизнес. Има ли такива, които имат собствен бизнес всъщност? Отлично. Аз смятам, че вие сте на един съобразен институт и това може би е най-важният въпрос, който трябва да решите. Дали да се впуснете в самостоятелен бизнес, да приемете предизвикателството на околния свят и среда, или по-добре да влезете в една изградена структура, да започнете като служители в дадена компания на трупата, опит и едва когато се почувствате достатъчно сигурно, тогава да развиете своя бизнес, ако изобщо желаете да го правите. Вижте, ако тези от вас, които още не са завършили, са започнали бизнес, това означава, че сте втори предприемач. Конкретно, когато аз бях студент, аз ви казах, това беше първият семестър на третия курс, когато всъщност направихме първата голяма сделка с брат ми. И оказа се, че аз, скромен студент, появих милионер в първият семестър на третия курс. Далечната 92-а година, на 3 март национално празна, даже си го спомня. Няма как да не го помниш. Вижте, трябва да го чувствате отвътре. Просто трябва да имате интуицията, трябва да усетите да трябва в себе си интуицията. Дали тя ви подсказва, че може да опитате в самостоятелен бизнес или да изчакате. Във всички случаи не е грешка нито едното, нито другото, повярвайте. Както и прехода съответно е възможно. Възможно е да започнете като служителите на групата и опита да създадете компания. Аз съм виждал много такива хора, много успели предприемачи, които са започвали самостоятелен бизнес на 40, на 50, даже познавам един, който е започнал на 60, е доста успешен. И обратното. Виждал съм и доста хора, които бяха на времето добри предприемачи, но с течение на обстоятелствата или лоша смет, или лош менеджмент, или всички други негативни последици, които могат да се случват. Особено когато на такава тежка криза, каквато е в момента, всякакви ситуации са възможни. Възможно е предприемача да се превърне всъщност от един банкротирал бизнесмен и да започне като служител. Това няма също нищо лошо, нищо обидно. Важно е, както колегите преди малко засегнали, да сте мотивирани. Важното е да не се стремите само да направим на пария, да се стремите да се поставите удоволствие. Защото бизнеса, той също е част от вашия живот. И всъщност най-важното нещо на света е да изпитате удоволствие от това, което правите. Това е. За... Аз съм един въпрос. Да. Бихте ми разказали малко повече за тези млади години. Спомнете трети курс. Аз съм в трети курс. Какво се прави? Не, ти не знаеш, че не е. Някой си дете. Това точно беше как точно проекта да бъде как да бъде идеята. Каква роля изиграе интуицията в това ваше решение? Ти бяха на тези времена, когато били. Сега е много важно уточнение, между другото. Много е лесно така сега в момента позиция човек да дава съвети. Когато имаш маса милиона за бита си, както имаш сериозна финансова институция, много лесно да даваш такова. Но не е лесно да начинаеш, които нямат средства, нямат възможности в тази криза. Вижте, тогава времената бяха много по-, как да кажа, не че си по-интересно, по-скоро беше, това беше време на преход, време на диасноти, време на, как да кажа, на тематични промени. Няма как да го знаете просто повечето от вас, тъй като тогава някой може би си го спомнят, но... Тогава беше време на преход на системата. Имаше огромен недостиг на... Имаше купонна система за бензин и дизел, между другото.
И се оказа, че всъщност огромни количества се стабира на електрохим Бургас, но със собственост на американска компания, която произвежда на процеса. Съвсем случайно, както се казва, от приятел на приятел, тази информация достигна от мене. Коментирахме я с моя прекрасен брат, тъй като аз му казах, че аз съм готов за план. Със сигурност ще направим голям удар. Тогава се говореше за удар на същата. И викам обаче, как да отида в някакъв третокурсник. Да, имах една хубавото връзка на филозофия. Как да отида, викам при банка и да не повярват, ще кажа, бе, бегал тук. А брат не беше банкер, защото имаше много добри връзки на финансовите институции. Така че, общо взето, моята идея с неговия финансов бекграунд дадоха изключително добър резултат. Мога да ви кажа как подписах първия си договор с петролна баца. Проявих се с тази същата описка на червената връзка, с която печелях много изпити, между другото. И така, с едно огромно самочувство на човек, който е продал 100 000 тонна петролна продукция. И му казвам, да, ние нямаме проблеми, ние имаме програмното количество. Така. Беше една дама, между другото, шефката на петрол, и заместника, тя веднага се съгласи с мен, беше категорична, ще трябва да подписам на договора, а той ми гледаше подозрително, задаваше ми разни въпроси. И поставата лице, след като ги убедих, че ние сме хората, подписахме договора и за мен това века, ако искаш, вземи колата си или там, вземи на шофьора си, то също тогава нещо на пълни телефони. И дотим някъде да обядам. Днеска на едно бързо, имам много успешни срещи, София не чаках на телефона. Истината е, че аз съм 10 лева в Джоси. Тогава бяха 10 000 на нещо, такова ми се спомня вече. А освен това ще ме изтърва влака, тъй като аз нямам това. И само лекичко така се извикам, аз си към шутите да бъдам малко да е паркирал, правя лек за вой и бегам към пишете гарата, не си изтърва влака. Не се смейте, защото писах договор за 6 милиарда пари. Договорът, който писах, беше за 4 милиона и половина. Нещо друго тогава, като се равняваше на около 1 милион долара тогава. И така, това беше едно доста интересно. Между другото, аз се разбрах да ви кажа, моята голяма детска мечта никога не е била да бъда бизнесмен. Аз считах, че ще бъда един прекрасен актьор. Танцувах в танцовете, пеех народни песни, играех в театър, бях много пъти награждаван и така нататък. Два пъти в ВИКИС. Но, за съжаление, не паснах на образа на партизани на герои и не отрязах. И тогава реших да ги ведастам право и промених своя път на развитие. Почнах да гледам малко по, как да кажа, прагматично на живота. Романтичният период за мен приключи. Други въпроси имате ли? Винаги след
слънчев ден и на нощ. Въпросът е да сте подготвени как ще реагирате и въпросът е да не се отчаяте. Искрено да вярвате в бъдещето на това, което сте започнали. И най-вече в екипа, който сте изградили. Интересна истината. И така, причините за тежката ни 2011 година са първо, това не е пазар.